Когато пчелните семейства останат продължително време без майка или без открито пило или маточник, част от пчелите им стават физиологични търтовки и започват да снасят неоплодени яйца. Независимо от това, че една пчела търтовка снася през живота си до 20-30 яйца, снесените яйца в търтовъчното семейство са много. Това е така, защото търтовки може да са станали повече от половината пчели. Пчелите търтовки снасят яйца безразборно в работнически, търтееви килийки. Понякога те снасят и в килийките с прашец. Независимо от това, че пчелата търтовка снася по едно яйце в килийките можем да видим по 3-4 и повече яйца. Този факт се получава, защото в една и съща килийка снасят неоплодени яйца и другите пчели търтовки. Яйцата са натрупани на куп на дъното на килийките или са залепени по стените, защото късото коремче на пчелата търтовка не винаги може да стигне дъното. Така изброените признаци са най-сигурното доказателство, че майката е загинала и някои от пчелите са станали търтовки. След като се излюпи първото снесено яйце, пчелите изяждат останалите и започват да хранят ларвата. След известно време пчелите работнички запечатват килийките с силно изпъкнали капачета. Това е така нареченото гърбато пило. От него се излюпват дребни слаботелесни търтеи. Под действието на инстинкта за продължение на съществуването на вида, търтовъчните семейства се стремят да си отгледат майки. Така те понякога залагат маточници на търтееви лърви. Интересното е, че тези лърви загиват след запечатването им и пчелите унищожават маточниците. При отваряне на кошера в гнездото на търтовъчното семейство се наблюдава следното: пчелите му трепкат възбудено с крила и се опитват да жилят. По външен вид пчелите търтовки по нищо не се различават от останалите пчели. Според Перпелова, те са от различна възраст и освен в снасенето на яйца се включват и в други дейности. По отглеждане на пилото, пренасенето на нектар и прашец и други. Трябва да се отбележи, че пчелите търтовки пренасят в медовата си гушка значително по-малко нектар и градят пити много по-слабо, отколкото пчелите в редовните семейства. Търтовъчните семейства са ненормално явление в пчеларската практика. Ако не се вземат своевременни мерки, пчелите работнички намаляват, понеже старите умират, а млади не се отглеждат. Увеличава се броят на търтеите и накрая семейството може да бъде разграбено и унищожено. В края на зимата или рано на пролет търтовъчни семейства стават тези, които са осиротелите през зимата, защото са били зазимени със стари и изтощени майки. След като дадено семейството е станало търтовъчно, то много трудно приема нова майка, защото пчелите му са враждебно настроени към нея и я убиват след като излезе от клетката. По това време, когато още няма паша и търтовъчните семейства са сравнително слаби, с тях се постъпва по един от следните начини. Ако търтовъчното семейство е много слабо и е болно от нозематоза, паратив или друга заразна болест, то трябва да се унищожи. Вечерта се напушва със серен дим, след което пчелите се събират внимателно и се изгарят или се закопават в земята. Питите също се изгарят или претопяват, а кошерът основно се почиства и дезинфекцира. Когато търтовъчното семейство е слабо, но е здраво, а в него няма млади пчели, то може да се разформирова. През някой потопъл ден, пчелите му се изтръскват настрани от пчелина. Празният кошер и питите му се прибират, а изтръсканите пчели налетат в другите нормални семейства. Преди изтръскването семейството трябва да се напуши добре. Преди това се разпечатва и част от меда, за да могат да се насмучат пчелите с мед и да така да бъдат приети по-благосклонно в здравите семейства. По-късно през сезона можем да създадем съответният брой нови семейства, с които да заместим тези, които сме унищожили, разформировали или присъединили. Някои пчелари постъпват с търтовъчните семейства последния начин. Те изтръскват пчелите по-далеч от пчелина, а кошерът с годните пити връщат на старото място. Те разчитат, че на мястото на изтръскването ще останат търтовките, а в кошера ще се върнат само нормалните пчели, които благосклонно ще приемат придадената им с клетка майка.
Това обаче често се оказва рисковано, защото пчелите търтовки са летящи и също могат да се върнат в кошера. Важно е да се отбележи, че на мястото на изтръскването могат да останат и младите нелетящи пчели. Ако има такива, а те може и да не са търтовки. Слабите търтовъчни семейства, в които има и млади пчели, трябва да се присъединяват към средни по сила, нормални семейства, които имат майки. Това се прави последния начин. Предварително цялото дъно на нормалното семейство се натърква с лук. Гнездото му се измества към едната страна и се ограничава с преградна дъска. Зад дъската се поставя надупчен и напръскан с захарен сироп вестник за временна изолация. Той трябва да се допира до стените, възглавницата и дъното на кошера. Вечерта напушваме пчелите от търтовъчното семейство, за да се насмучат с мед, след което ги изтръскваме зад преградната дъска и вестника. Оставяме ги без пити или само на 2-3 празни пити. Оставяме входа на кошера отворен на разстояние от 2-3 см. Само от към страната на нормалното семейство. Разтревожените и гладуващи пчели от търтовъчното семейство подушват миризмата на меда и пилото в съседното отделение. Започват да прогризват вестника и бавно се присъединяват към нормалното семейство. Майката. За по-сигурно затваряме за 3-4 дни в плоска клетка, след което я освобождаваме. След като процеса на присъединяването приключи, гнездото се подрежда и се разширява според нуждата. Отнетите пити с търтеево пило престояват 2-3 дни в хладно помещение, след което се раздават за почистване в силни семейства, като предварително пилото се разпечатва. Ако семейството е болно от варуатоза, тези пити се претопяват. Когато търтовъчното семейство е посилно, към него се присъединява нуклеус с запасна майка заедно с неговите пити с пило и храна. Търтовъчното семейство се измества към едната страна на кошера и се ограничава от другата страна с преградната дъска и надупчен вестник. Отнемат му се питите с пило и храна. Входът се оставя от към страната на нуклеуса. При преминаване на пчелите от търтовъчното семейство през вестника, за да излизат навън, те ще бъдат в контакт с пилото и ще се приобщят към нормалното нуклеусно семейство. Неговата майка трябва да се затвори временно в клетка. След няколко дни майката се освобождава и гнездото се разширява.